Стихотворение, което посвещавам на моите двама внука, за да помнят и да не забравят, че във вените им тече и руско-украинска кръв. Ако икона беше, щях пред тебе да се моля, красива моя, синеока Богоматер, да бъде твоята радост, да пребъде твоята воля пред този свят фалшив, жесток театър. Добричка моя, топла, ароматна, като грузински чай в рисуван стар стакан, велика в простотата си понятна и сложна в простия си везен сарафан. Красива моя, северно сияние е твоя свят и вечен ореол. Свещенна моя, никакво изгнание не може да пречупи твоя ствол. Безкрайна моя, като летен дъжд изтичаш по моите очи, ръце, лице. Живота си бих дала, за да ме обичаш, ти капка тайна кръв от моето сърце. И както пред съдба обет се дава, да ти остана верна, моя е съдба. Гори в моята любов Полтава, тъй както Рим преди Христа горя. И с коне Кавказ през мен препуска, като градушка върху покрива на хижа, а Волга нишка златна спуска, и всяка моя дума с угърлица ниже, и между двата изстрела безсмъртни, на Пушкин и на Лермонтов в сърцата, сърцето ми ще си намери пътя, макар и трънен по земята. И все на тебе ще се моля, славянска моя, родна Богоматер, не искам друга главна роля на този свят в шумния театър.